Здравейте, приятели, сега да не сме опилата. Сега ходим там. Ние сме тук. Шоколад. Нутела. Илана да кажем. Да кажем. Любимото ми. Аз си купих слайм. Слайм си купи. Все да взема. Слайм се казва, не слайм. Слайм. Сега ходиме. Гледаме тук бадени. Сега ходим. Ево. Така. Не се хлъзгам. Скоро, виж какво голямо си се. Бе, ги. Добро, 11. И що не си взема? Трябва да си взема за кебапчилницата. Може утре да ви направя клип, но не знам дали ще сме там. Не знам. И тук са някакви чипсове, тук са някакви шпекове, тук някакви риби. Хора, риби. Такъв бутилешки. Български. Кобе захар, както винаги. Ето, кобе сме. Ма би трябвало да има в фризерите тия големи. Не слайм, а лайм. Добре. Слайм с мляко. Какво слайм? Слайм с мляко. Ана, кай Има нови понички на дървото. Това не са нови, това са стари.